Здравейте хора от YouTube. Днес ще ви покажа такова ини човечета на Майнкрафт. Купуват се и е книгата на Майнкрафт. Ще влезем първо в Chrome. Видим за човечетата. Чакай да го махнем, че някой го е писал. Така, влизаме в Google. Трябва в българския да влезем. Сега ще напишеме Minecraft. Minecraft. Човек. Чай са. Майнкрафт човечета. Айде да напишем Майнкрафт. Човек. Човечета за купуване Чакай сега. Майнкрафт човечета. Човечета. Чай сега, че не мога да го... Че тук първо да видим дали са точните на снимките. Shit. Сега. Ще да видя какво ми излезе тук. Неудобно. Че може да излезе. Store.bg Майнкрафт човечета. Е книгата. Категория
категории? Не. Нещо подобно на и първото. Но 17 и 90 стотинки, 17 лева 90 стотинки. Оха. Толкова пари ли бе? Емисия. Втора Танта Беги. Майнкрафт човечета. Нет. Тут сега като го напиша не ми излиза и тук някъде ще го има. Не, значи не в този сайт. Ей тук. Пак също е магазин. Нещо подобно на ето и човече тук. И горното. Значи тук има страница. Някъде модул. Това е в една кутийка. Ако таковате е във Facebook, ако искате да питате някой, можете напишете в YouTube Андрея Манов и там са ми клипчетата за Minecraft. Можете да видите как изглежда на клипче, как се прави, ама дай да видим тук на втората страница. Ариди. Не мога да намерим. Значи, ще продължим на книгата. Майнкрафт, книга, Майнкрафт книга. Ето, книги, Майнкрафт книги. Ето тук, можете в интернет да ги гледате. Ето тук снимки. Тук пише всичко, можете да четете. И на компютър също може. Ето тук. Дали го пише на български, да видим. Ето, дали... Опа, не. Гаси. Готово. Трябва да видим дали го пише на български. Мисля, да го на компютъра се видя по-хубаво. Да, пише го на български. Може да го прочетете ето и много за пещерите. Тук има и други снимки. Това е много важно, ето където го пише. Ама много е важно. Пиесто пък. Направо ще... Това е. Можете повече да разберете за човечета. И на книгата има там Андриан Манов. Пишете това ще ви покажа в YouTube. Ето го, Андриан Манов. Ето го да е, Андрея Манов написах. Пускате го. Той няма снимка, натискате на неговото.
Сега ще ви покажа. Тук някъде беше. Сега ще ви покажа. Его Дей. Тук показва как егото и човечето. Чакай малко. Само нещо една важна част да ви покажа само как изглежда клипчето. Хорочето, аз съм NP и днес ще ви представя малко Ето, така изглежда. правилните фигурки на Майнкрафт и книгата, която снимах за вас на Майнкрафт. Ето. Така. Тук е книгата, пак ви показва всичко. Това е хора за днеска от YouTube и до скоро.